Здравейте хора, аз съм Зари Проц БГ и днес ще играем WWE Supercard. Искам само нещо да ви помоля. Бях видял едни момчета ме бяха търсили като Зари Проц БГ с лято, а БГ трябва да е отделно, защото иначе ще се появи някакъв друг профил. Затова моля ви не пишете Зари Проц БГ с лято, а Зари Проц и БГ отделно. Добре, нека да започваме. Нека първо да играем в по-стария ми профил с по-силните карти. И добре, ще се бием срещу този първия. Така. И пускаме Big Show срещу този, не можах да му прочета името. Добре. Сега пускаме Рей Мистерио и Марк Хенри. Така. Добре, ние победихме. Добре. И ако сега победим, бием окончателно. И ние победихме и 3-0 окончателно. Така. Моля ви, наистина ми давайте някакви предложения за игри, защото за сега имам само 2 игри. На Майнкрафт много не искам да снимам, защото според мен ще ви е тъпо. Не съм чак толкова добър на Майнкрафт и за това моля ви не ми давайте такива игри да ги тегля. Давайте им някакви яки с коли. Няма значение колко са големи. Размера иде. Затова, добре, нека да започваме първия матч. Добре. Така, пускаме Big Show срещу Big Show и ние победихме. Така, пускаме Рей Мистерио и Марк Хенри. Добре, нека да видим кой ще бие. И ние победихме и ние бием окончателно с 2-1. И също така искам да ви се извиня за предното клипче на FIFA, че се чуваше толкова тихо. Извинете отново. Добре, нека да изиграем още един матч тук и отиваме към следващия профил. Ще си помисля. Преди това едни хора ми бяха казали да почна да снимам на GTA San Andreas, но аз не искам, защото не искам да си претоварвам телефона с тази глупава игра вече за мен. И за това, моля ви, не ме карайте да тегли също тази игра. Всички други става, само тези двете не става, които казах, Minecraft и GTA San Andreas. И също и Vice City не ме карайте последно, извинете, защото правим някакви проблеми, не иска да се изтегли, защото аз ги теглях от Aptoide. Всеки, който не знае откъде може да си тегли игрите безплатно, които са в Google Play, влизате в интернета и пишете Aptoide и влизате в сайта и отдолу ще ви пише Install Aptoide и го натискате и тогава ще ви се изтегли Aptoide-то и оттам нататък вече вие си знаете кои игри ще изтеглите. Аз не мога да ви казвам. И така. И за тези, които не знаят с коя програма снимам с Mobizen. Ако знаете Gamers BSL, там Димитър, той имаше проблеми с тази програма и също някой път може да снимаме заедно с Gamers BSL, заедно с Мити и Иван. Може да снимаме на FIFA, на Real Racing, на Евротрук, Drive и на други игри. Зависи кои игри. И така.
И моля ви, абонирайте се за мен и за Gamers BSL. Аз нямам толкова много абонати и сигурно почти никой не ме гледа. Поне има хора, които ме гледат. И така. И ако не ви харесват клипчето, клиповете, извинете, не се срамувайте, казвайте ми, така да е, пишете ми долу в коментарите, ако не ви харесват. И така. Добре, това е Шон Майкъл срещу някакъв друг и равенство. Бих снимал и на компютъра, само че не мога, защото не знам програми, с които да снимам. Опитах се да си изтегля фейскам, и той ми правеше някакви проблеми. Не знам, не можех да снимам, или ако снимам някоя игра, много цепеше и затова не искам и да играя на компютъра. Компютъра ми не става за игри. Просто защото съм го съсипал. И така. И ако имате някакви въпроси, пишете ми долу в коментарите. Съжалявам, че вече няма да снимам и на RAL Racing. Имате право да ми се сърдите. Съгласен съм. И аз на ваше място бих се сърдил на някой, защото вече няма да играя някаква игра. И тези, които не знаят Shadowhex, моля ви, абонирайте се за Shadowhex. Той е много добър геймър. Аз и съм сигурен, че всеки, който ме гледа, знае знака Proc. Ако го знаете, моля и за него се абонирайте. И той е доста велик геймър. Той качва доста яки клипове. И така, да видим какво става с King of... Добре, извинете, King of the Ring. Добре, нека да сложим малко Energy. Така. Добре. Хайде да изиграем още една битка. И вече на клиповете няма да пускам музика, защото Gamers BSL, Gamers BSL Иван ми беше казал, че с музиката е много тъпо, и аз го послушах, защото има много повече гледане от моите на видеята, има много повече абонати от мен и затова го послушах. И той и преди това имал канал, аз не съм имал канал. И можете да ме видите как пея. Напишете Зари Кради и ще видите, сигурно ще ви изглеждам доста смешно и глупаво, но тогава бях доста малък и просто реших това да го снимам. Напишете го, може и да ви хареса, може и да не ви хареса, зависи какъв ви е вкуса на музиката. Добре, това беше за този клип, дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля ви, абонирайте се и дайте палец нагоре. Аз бях Зари Proc BG и довиждане.